Здравейте, аз съм Шаро Хекс, както виждате с мен Крис и днес ще играем Minecraft Build Battle, като първо аз ще направя едно нещо, след което и той, така че да видим каква ще бъде първоначалната тема на мен. Имаме Music, имаме Rocket, имаме King, имаме Desert, имаме Karate, така. Искам да направя Rocket. Какво ще се падне? Добре, ще се падне или King или Rocket, кое от двете ще бъде? King. Падна се King. Така. Цар трябва да направиш това. Добре, ще направим един мъничък крал. Ето така сега. Значи, първо ще направим едни малки пантовки. Всъщност, искам да бъда... няма да мога да направя като хората. Така. Искам да го направя малко по-забавен. Реално да бъде някакво слабо кралче. Така. По-скоро ще направиш петел крав. Кралят е с едни сини панталонки или поне тия херцозите. Така. Да. Сега... Ти можеш да направиш кокошка крал, като гледам. Не. Те са едни такива, като по филмите искам да го направя. Даже те са на раета по принцип. Но, сега ще го измислим. Така, малко въображение трябва. Чуй съм от чувствите. Което това ще го направя не в бяло, малко по-различно ще го направя. Няма сложи кръв. Ето това. Ето такова ще го направя. Слагам и от тази страна. Ето така. След което трябва да му направим нагоре дрехата, която обикновено е в жълто или... Не, това ще бъде с панталона, пък много такова. Затова аз ще го направя в червено. Така само, че... Опа. Това е за първо място, човек. Чакай да е, още не е готово. Това е за първо място. Ето така. Още като му видят панталоните, това е за първо място. Панталонките не печелят играта. Проблемът е, че нямам време, затова трябва малко да си дам зор. Аре бързо. Ето така, тук сега трябва да му сложа гушата. Гушичката на царя. Който бе изколен от солнецата черева. Така... Царя бе изколен от солнецата. Главата му ще бъде малко 2D, но... 2D ли ще му бъде? Слушай му 2D. Нищо да е. Поне 3D. Чай са, искам да го измисля с готини очи. Бяло с... добре, това ми се оправило, така че мога да го направя... Ето такова ще го направя. Финишвам го. Готово. Ето така. Сега. Нос. Искам да му измисля устата. Кафява да ме. Чакай. Нослето. И тук ще сложа... Пясък. Не. Ето това ще сложа. Ето така ще го направя. Сега е време да сложим и неговата корона, която ще бъде златна. Ето така. Да, знам. Трябва. Сложи диаманти. Не. Всъщност да, диамант може да сложа само на връхчетата обаче. Но не, по принцип короните са само с злато, така че то така ще оставя. Но... Така малко прилича на миньор. Чакай. Ето така. Малко прилича на миньор. Крал. Няма значение на какво прилича, на мене ми харесва как е. Така сега да му издълбая и ръчичките. Как да му ги издълбаеш? Чакай. Айде да ги издълбаем. Айде да крал. Крал. Ето така. 1, 2, 3. Пускаме надолу. По-добре това го махни отгоре. Да, това е до тук, ще го направя. Реално ще му седи като на раменка нещо, не знам. Но добре, направихме го симетрично. Сега, другото нещо, което мога да добавя е реално един златен меч или нещо от този род, да речем... Давайте един такъв златен меч. Ето така да го направим, чакайте не. Това се получава като нож. Ето така, то горе-долу такова трябва да бъде. Да си го снимаме.
Чакай са, не, още нещо трябва да добавим. Okay. Брада. Например, ушички, не, кралите нямат бради. Не имат бради. Някой има там на мен. Дай направи брада, така ще по-готно. Няма да имам време с какво да направя тази брада. Нещо кафяло. Опа, аз съм на грешното място. Не, нямам време, 5 секунди, няма да стигна за нищо. Добре. Снимай. Ето така снимам нашият крал, който реално прилича според мен на детенце с лопатка, но няма значение. Тук има някакъв фешън крал, който е с черна тениска и черна блуза с диамантена корона. Ами това е някакъв наистина доста въображаем крал. О, това е направено по много як начин, но на мен малко ми прилича на дядо Коледа. Да, това е бяло и червено. Гледай, бяло и червено, дядо аз Коледа. Аз наистина се замислих да го направя с такова, но о, това ми харесва, но наистина шапката не ми допада. Иначе е много забавно и много готино го измислил. Радваме. О, според мен и това ще спечели. Но тия очи големи, не знам. Аз ще му дам глупца. Няма и остай нос. Е, то не е длъжен да го прави, но така. Тук имаме някакво чучело, което... Да, легендари, това е много яко. Да, да ще дадем легендари, колкото взе бабката. След което имаме... това изобщо не е крал, какво пише тук? Че? Лира или... не знам. Лира неш. Тук имаме просто някакъв купол, който изобщо няма значение. Не, така, колкото ми даде 35 коинс, така се става богат. Тук имаме корона, която е направена по много як начин, но това не е по темата, така че поне човек да беше направил. О! Тук имаме мъничък крал, който е много сладичък и legendary, аз ще legendary. Му дам легендари на този приятел. Само не знам защо е там изпустил едно, но ми хареса. Така, тук имаме глава, която е 200 кила глава само, затова ще дам окей, без тяло. 200 кила. След което имаме един трон, който е трон туалетна, като гледам. Ще дам окей за това, защото е простотия според мен, но короната ми хареса. Ето го и моят крал, който е по-скоро като някой общ работник, но... Супер, пуп! Е, то няма как на всички да се хареса, но видях и окей, така че... Топице, постарал се за трона, но... Не е направил крала, което беше основната. Така, аз съм на 9-то място. Holy fuck, аз ти казах, че това ще спечели. 9-то място. Чак толкова ли с 9 беше? Поне постарах се да има. Така, темата на Крис е басейн. Така, давай, захващай се. Аз няма да казвам нищо. Ще оставя той да действа, само да видим какъв басейн ще измисли. Пък да видим. Така, като гледам повечето ще тия с кварц басейнчето. Да. Знаеш какво? Само ще ти дам съвет, ако искаш, вземи вилиджър, ето тук е. Да. Вземи вилиджър, за да добавиш в басейна да плува. Не, това е заек, До него. Чакай. Другото копче. А, така. Хвам вилиджър, окей. Сам. Първо, искам да направя така. Давай, че нямаш време, времето ти изтича лека по лека. Ти ще го правиш такъв нагоре, да, то наистина няма как да го направиш пък надолу, защото надолу знаете, че имате само две блокчета. Не го прим много голям, защото размера няма значение. Той играе на прошло, така му е по-удобно, аз не мога. И след това, като гласуваме, ще го оправим. Добре, пълни го ако искаш. Чакай, това не е басейна. Та тук е бара. Ти няма да стигнеш, ако правиш толкова неща. Не, това аз направя басейна, както ти направи в един клип. Нали? Ти направя басейн и бар. Нали спомниш? А, да. Ето, ето това ще е барчето. И 10 секунди не ми отнема да пара. Дай да побързам, защото нямам време. А така ще го направя. Ти реално можеш да го ставиш и така, водата няма да преле от това. Такъв нагоре басейн ще бъде интересен. Да. Така. Тук имаме само право на две блокчета, нали? Да, надолу май не можеш. Е, само аз те ще ги стипам. Това е достатъчно. Не ти трябва повече. Да. Зачак е само да стипа водата. Е така. Напълни на там да няма течение. Е така, идеално. Служи сега вилиджери. Да бе, слагам. Нали няма да... Нали трябваше да не ми казваш? Е, нищо да я за ти кажа. Аз си дам. Стига, не го претъпвай. А чакай, тук един трябва да го махна. Диспамвай го. Другото, накрая това. Е така. Готово. Е така. Е, тук още един. И ще сложи тук един на работна бара.
Ако искаш, мога да направиш покрив на този бар, за да не, си личи. Добре, чакай. Look at me. Готово де? И тука, и той е looking me. И те е looking me. Чакай само набързо да ги направя looking me. Ето няма значение ти дали ще ги правиш или не. Добре. Просто така ги остави. Ето тук ще направя. Знаеш какво? Ето така ще служи тук си на някаква лампа, нещо такова. Ето така. Или не. А? Нямаш време. Ето така ще тук ще направя. С една дискотека. Чакай след това, тук ще го махна. Къде са това? Кой ти трябва? Чакай, ще го напиша лут. Тебе, ограйте. А, чакай. Ето ти ли? Да. Какво ще правиш? Ще звънк. А само един, защото няма да стигне времето. Схода го напраса. Чакай, ако искаш да си го направя това, защото... Да, ще е малко трудно. Чакай сега. Значи първо ще направим... А, защо не ми? А, ето. Аз така не мога на... като е на... Про. Да. Много близо. Аре, стои го, стои го. Чакай сега, ще злом да направим. Да, ще го направя, ще го направя. Можеш ли? Да, я мога. Знаеш какво? От другата страна служи само кърпа. От едната такова ще злом, от другата кърпа. Чакай само да намерям. Ето. Вземи кърпи и пресваряме. Как? Червена, е тази ми. Добре, добре. Добре, зелена, все тази, няма значение да злоеш от страни. Чакай сам. Нали е така нещо? Да. Но това нещо... Чакай. Е така тук ще направя. Добре, служи сега кърпа и от другата страна, само кърпа. Махни го това, махни. Чакай, е там, да. Готово е така го сти според мен. Е така. Това е малко за великана, ма нищо. Нищо. Така. Чакай, сега си го снимам. Две ли си снимаш? Да. Чакай сега да го махна това. Да снимам. Да... Заволтването, стой, options. Къде беше нормално? Но си, но си. Така, еми хора, готови сме. Сега ще гласуваме да видим другите какви басейни са направили. Моето майже. Тук имаме... О! за първи път виждам подобно нещо, ще дам good. Идеята е супер. Ама чакай, това тук не е човек, това е фонтан. Гордо прилича на фонтан. О, това е яко, ама няма хора. Да, ако беше наредил наистина тук, не мой кой знае колко сложно го забрах да гласувам. Защо за бог има зайци? Това не го разбирам, ще дам окей. Само защото има зайци. О, това е с трамплин! И... Той наистина ги нареди от точката зомбите под водата. Могъл е да ги направи във въздух. Забрах да го съм отново. Могъл е да ги направи във въздуха, поне знаете, че ако сложите блок, че го сложите върху него, може да застане във въздуха, така че малко се е прецакал. Тук не разбирам идеята на този пич, затова няма да го съм. Тук имаме кокошка. Да. Защо има кокошка, когато целта е плувен басейн? Добре. Тук имаме интересен плувен басейн, единственото, което липсва с стълби, затова ще дам good само. Харесва ми идеята, но пък няма стълби. Така, като гледам до сега, никой не е направил нещо впечатляващо и затова... Освен ние! Да, това на мене ми хареса как го направим. Ето го и нашето малко басейнче с бар, шезлонг и кърпа. Подават? Дават супер пуп, има окей и да, не знам какво ще се получи. Тук имаме водна парзалка, според мен е това ще спечели, да, му гуд, но понеже има от двете страни такова. Е, няма ли момент да спечели? О, е това спечели. Ма няма хора, бе, няма спечели. Не разбирам защо тия мрежи. Не, два водни волейбол. Да, му е сложен накрая. Добре, ние сме на четвърто място. Браво. По-добре отколкото преди. Не знам защо само моят крал беше на девето място. Разочарование. Ти си на четвърто, доста по-добре от мен. Не, пет места по-добре. Аз ти казах, че това ще спечели и спечели. Та, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и в личе гледахте. Бай-бай!